Къде си ти, бе? Ще се върти. Хайде, бе! Хайде, къде ще ходиш ти, бе? Хайде! Хайде, даде! Хайде, бегай! Какво прави с краката, бе? Хайде! Хайде, бегай! Голямо желание за вървене. Хайде, ла! Хайде, ла, при тати! Рай! Бягай, слагай ключа! Хайде! Хайде, давай! Голяма радост. Самичък. Се въртиш като пумпалче, бе, мамо. Айде! Бе! Къде са цикли? Айде! Давай краката! Давай с краката! Жури ли запиле? Айде, лапета! Айде!